Замисляли ли сте се как средновековна България успява да оцелее и да се утвърди между могъщи империи като Византия, Франкската империя и Киевска Рус? Отговорът се крие в умението на нейните дипломати, истински майстори на международната политика. През 9-11 век българските пратеници не били просто куриери, а стратегически играчи, които преговаряли с владетели и духовни водачи, водени от мисията да защитят интересите на царството. Често това били висши духовници или благородници, владеещи няколко езика и изкусни в изкуството на убеждаването и дипломацията. Един от най-известните е пратеникът Марко, който през 927 г. договаря историческия мирен договор с Византия, с който България получава признание на своята патриаршия, събитие без аналог за времето си. Тези дипломатически мисии не само спасявали страната от война, но и отваряли пътя към търговия, културен обмен и политически съюзи. Ролята на българските пратеници доказва, че силата на думите и умението за преговори понякога са по-могъщи от меча. Те били истинските мостове между народи, култури и епохи, които са хранили и развили българската държавност и идентичност.